административен акт горе-долу, така излезе. Няма други членове, влизаш, даваш се документите, човека ги приглежда, казва какво трябва да бъде и се прекратява, завършва. Ние сме, подписваме се. Много от хората пък се притесняват дали, примерно, една бяла рокля, нещо, няма да стане причина въобще да почнат за най-различни работи да ги... Имат родители, имат братя, сестри големи. Так му, примерно, те, да кажем, ходят някъде на училище, на по институти и т.н. и ги дебнат. И като ги хванат, какво им се случва? Нищо, просто какво им се случва? Режат им пътерица, казва. Въобще провалят ги.